Пак един футболист със силен ляв и един със силен десен около топката. За да се държи самия противник в постоянно напрежение. Този път центрирането стига до играч на Левски, който праща топката във вратата. Капитана Вендерсон Цунами попада в прегръдките на своите съотборници. 29-та минута равенство. Алдаир. Ново Алдаир. Разиграха двамата с Евертон. Алдаир продължава да напредва. О, чудесен рейд от страна на португалеца. Сам срещу вратаря. Алдаир стреля! 2-1 за Левски. Обратът е факт. 21-та минута на матча. Алдаир загатва за своя потенциал в синия отбор. Някъде тук удобен момент да споменем, освен за отсъствията на Асен Митков и Фабио Лима, Джават Елджими ли също не само не е в стартовия състав, не е и в групата на сините, които сега откриват резултата. Минутата е 16-та. А ето го и първия гол на Мустафа Сангаре в двубой, в който французина стартира от първата минута, повеждайки нападението на днешните гости. Далеч не е така, защото равенствата са на два пъти срещу Локомотив Пловдив и да, срещу Ботевраци и Крумовград. Чисто игрово обаче и Станимир Стилов, и Николай Костов имаха своите претенции към начина, по който Левски се справя в подобни моменти. Днес очевидно ситуацията ще бъде доста различна, защото централните нападатели на гостите определено имат своята вечер. Центрирането е изпълнено от Кристиан Димитров с глава. 1-0 за Левски. Пета добавена минута от минимално 4 за първата част, но Левски е напред в резултата. Светослав Вуцов не се справи с центрирането. То падна на главата на Кристиан Димитров.